сме свикнали сините да пускат преди матч. Какво остава пък преди толкова важен и любопитен матч? Нямаше такива, но пък взехме нещо, което Джават Ел Джамили беше споделил в своя профил. Така той се обръща към своя брат Хосе Кордова, който е отбелязал. Между другото, само понеже казваш, очаквахме да изобилства. Ние в петък пуснахме измежду социалните мрежи. Тримата полубългари, да, полубразилци вече. Те са си българи. Уелта, с българско Роналди, гражданство. Тунами, да. Да, така че прибавяме към тях и това видео. И сега към нещо друго любопитно. Връщаме се колко, може би, 10 години назад. Сезон 2013-2014. Матч между Левски и Черно море. Имаме главното действащо лице в студиото. Днес Влади ни е основен герой, нали, ясно като основен гост, но